И... Какво става, маняци? Намираме се в пулс, който се намира на 4 километър в София и сме тук, защото имаме да посрещнем предизвикателството на пулс, което те ни отправиха. На всеки етаж ще ни дадат по някаква задача, която ни трябва да изпълниме с техните уреди. И затова сме тук, за да тестваме дали този пулс е най-якия. Намираме се на първия етаж на пулс, където ни очаква първото предизвикателство на пулс, което се казва 5-5-5-5. Намираме се на бойното поле или на щатите ни за игра, където не ще правим гейнс. Трябва да направим 5 калории на байка, трябва да караме. После минаваме 5 пъти, обръщаме ето тази гума, това е като наша гума, която обръщаме залата. Само че се върти на едно място. 5 обръщане на гумата, 5 калории бягане на пътеката. И 5 удара с 5 кг в медбол слам. Okay. 5-5-5-5. 5 калории, 5 обръщане, 5 калории, 5 удара. Стоп. Първи аз ще представя предизвикателство, да видим какво сме подготвили, след това си ти. Окей? Okay? Let's do this. Let's get it. Mate. Сега сами, понеже ти си мръсна машина, мисля да засека за колко време ще го направиш. И аз ще си сложа 3 секунди отгоре, за да имам някакъв гол. Знаеш ли? 3, 2, 1, дай! Се и 7,98. Добре, че. 3, 2, 1, време. Си 7,73. Чакай, че вчера правихме крака. Малко е тук, е тъй. Еска херния. Малката херния. Това ми е хубаво, че кажа да дигна едни 100-150-200 кг. Мързва тяга, е тъй. Глупо. Да. Добре. Хубава. Ами, се качи на втория етаж. И така. Сега в момента сме в тази част, която тук са повече предна част от поштериновки. Има дъмбели. Сега колко голяма част го загубих сами. Да, го намерим 20 метра, къде се намира. И освен това трябва да намерим къде са ни оставили папката с предизвикателството за втория етаж. Ви кой же е моето момче? Стоя предизвикателство, братни. Хайде, хайде. Здравейте. Тук чалънджа, който ми представят, е много са интересен. Трябва да направим нашето упражнение, решим комисията, с което си много запознат. Преместваме тия пластмасови съоръжения. Косваш и после почваш ляво на тясно, такъв и навържаш цяла кула. Веднага като си готов, ти минаваш към тия бъди и правим три бъркета. Падаш долу земята, оп! Две, оп! Три, оп!
веднага минаваш към стълбата. Хайде да правим вътре вън. Вътре вън. Вътре вън. Сгерец. Пак искаш да се създаваш с мен, така ли да го разбираш? Видяхте съвсем честно и не корумпирано. Аз съм по-издържливия, по-здравия, по-високия, по-русия и с по-сини очи от Сами.